Аз искам първо да благодаря за любезната покана на господин ректора да говоря днес пред вас. Много съм щастлив, че ние тутък си намерихме с него общ език и много общи позиции, които имаме изобщо във връзка с това, което се случва в България. Но аз, уважаеми, бих искал да говоря за Европа, отношението към Европа в България и настоящите проблеми на България и Европа. След 1989 година във всички бивши комунистически страни от Източна и Централна Европа възникна един невероятен ентусиазъм не за влизане, а за завръщане към Европа. Европа след Втората световна война бе се излекувала от една вековна травма. Ако до 1945 година, до края на Втората световна война, нашия континент бе фатално разделен на западни приатлантически държави, ориентирани глобално към разпростиране на европейската култура и цивилизация отвъд океаните и в целия свят, то малко по-наисток от тези страни съществуваше клаустрофобично затворена в центъра на континента нейната бивша метрополия Германия, германския свят. Това базисно разделение на Европа е виновника за Първата и за Втората световна война. Нещата бавно и постепенно се промениха от тогава. За добро или за зло, за добро, разбира се, ние сме вече членове на Европейския съюз и на евроатлантическия отбранителен блок НАТО. Ето защо нещата в България се промениха. Промениха се, но никога не престана да съществува съпротивата по отношение на нашата ситуираност в Европа. И вие непременно ще го чуете от многобройни политически сили и лидери и в предстоящата кампания за евроизборите. Ще чуете, ние сме за Европа на Отечеството. Ние сме за съхраняване на християнските ценности срещу либералната развала, която в момента владее Европа. Тоест, това е новия тренд, на който трябва да се обърне внимание. Вярно ли е това, за което ни тревожат тези нови евроскептици? Вярно ли е, че брюкселската администрация е тежка, забраняваща, ограничаваща демокрацията, бюрокрация? Уважаеми, все пак Европа отдавна съществува като единна икономическа територия, което пък означава, че тя не може да няма и някаква своя европейска политическа институционална рамка. И тази институционална рамка е именно прословутата брюкселска бюрокрация, която няма нито правомощията на Американския конгрес и Сенат, събранието на Американските щати, нито на Германското народно събрание на Федералната република Германия, а е все пак една много крехка структура, на която всеки може да сложи вето и следователно тя не може и да иска да упражнява такъв диктат, какъв ви приписва.